Един човек от отбора от миналата седмица отново попада в тази седмица. Дюкенс на зон е централен нападател, а пък треньор, който избрахме и който се представи най-впечатляващо, е Александър Тунчев. Миналата седмица, Данчо, говорихме, че онзи отбор, воден от Саша Илич, е много впечатляващ. Какво бихме могли да кажем за този, който е предложен от Александър Тунчев? Ако трябва да бъда откровен, на мен отбора, който беше през миналия кръг, ми се струва така сякаш, че би бил по-успешен в FBET Лига. Но това е отбора, който цифрите са избрали. Ние трябва да уважаваме това, което стои като цифри зад игровото поведение на тези футболисти. Това, което искам да споделя с нашите зрители, че от представители на 6 клуба е селектиран този отбор. Ботев Враца има двама представители в своя отбор. Разбира се, Краси Костов, никаква изненада за това. Слава има един представител в лицето на Ертан Тумбак. Черно море има двама представители. Мисля, че Живко Атанасов и Фернандес. Точно така. Септември има един представител в лицето на Асен Георгиев. Арда с двама футболисти. Никаква изненада, тъй като Арда наистина показа много стойност на игра в матча срещу Локомотив Пловдив. И отбора на ЦСКА с трима свои представители. Прави впечатление, че отбора на Лудогорец не излъчи свои представители. Така, връщайки се назад по памет в предаването, мисля, че това е едно от малкото предаване, в които и футболисти на Лудогорец сякаш не попаднаха. За мен лично ще им бъде много интересно да видя какво се случва като тенденция в развитието на Лудогорец. Предстои един изключително важен и мисля, че в никакъв случай не е лек матч гостуването на Герена. Но това като някакви цифри, като някаква статистика за този отбор, абсолютно се присъединявам към мнението на екипа, че Александър Тунчев заслужава да бъде тренер на този отбор. Наистина, начинът, по който игра неговия отбор, беше истинско удоволствие да бъде наблюдаван дори от безпристрастните фенове. Благодаря ти, Данчо. Беше наистина удоволствие за мен отново да си поговорим за футбол. Надявам се и зрителите да са доволни от всичко това, което разбраха от нас. Ами да, доста статистика, доста цифри извадихме, за да им бъде поднесена информацията. Мисля, че така бяхме полезни на нашите зрители. Надявам се да посрещнем един 21-и кръг, не по-малко интересен от 20-ия. И като цифри вече ще имаме възможност да ги коментираме в предаването. Благодаря ти още веднъж. Уважаеми дами и господа, така слагаме край на днешното предаване.